Ден 17 от нашето пътуване. Ме се, а времето навън е страхотно. Нощеска, тук е дошъл още един кемпер при нас. Чудно местенце, много хубаво спахме. И сега продължаваме някъде посока запад, в северната част на Норвегия. Страхотно е времето днес. 21 градуса. Слънце пече. Въобще лято дори и тук на север. Доста интересно решение тук. От едната страна мост и веднага след него влизаме в тунел. Това е за да избегнат хълмчето, вместо да се катери пътя по него, което може би би било проблемно и зимата. Просто са направили мост-тунел и са си решили проблема. Малко на отбивка. От тук започва зона с специална рестрикция. Забранено е снимането и къмпингуването в района. Независимо от това, преди да сме влезли в зоната, ще направя лека снимка. Страхотна гледка. Уникално е как от едната страна към другата. Ето и зоната 8 км без снимки. Зоната свърши и гледките са една след друга. Сега отново рано сутрин. Пак сме в момент на отлив и много добре може да се види как точно встрани от брега има една зона с останала трева след дръпването на водата. Все още е отливно, но не много. По-голямата част от това, което е било по време на отлив, вече водата го залива и скоро, ако минаваме край фьорди, цялата тази част би трябвало да не се вижда. Много често напоследък, както си пътуваме и еленчетата са на пътя, така както беше да гледаме знаци и да се чудим защо има знаци, пък не виждаме нищо. Тук са буквално като домашни любимци, ходят по пътя, може би защото им е по-лесно. До момента, може би, десетина от сутринта сме затминали. Минахме през онзи красив водопад, който видяхме в началото, влизайки в Норвегия. Просто там се бяхме отбили към руската граница. В момента движим на запад и вляво от нас може да се види характерен тундров пейзаж. Почти няма дървета, равно и всичко е в туфи от клекове и подобни. Доста намаляха растителността във вид на дървета и тем подобни. Не е да ги няма, но са доста по-редки. В момента ми е доста странно. Вау! Когато е така слънчево и хубаво времето, непрекъснато трябва да си припомням, че сме някъде на север, просто защото всичко изглежда много лятно. Иначе като цяло пътищата тук в района са добри. Поддържат ги.
не могат да компенсират на много места, когато е имало попадане или изкривяване. Затова се случва да минаваме през такива валги, поредно еленче. Но иначе движим с 80-90 км в час, което е прилична скорост. И намаляваме само като в случая, когато има препятствия или са особено по-големи валовите. Епизодично спираме за някоя и друга гледка. Много странен е пейзажа тук. Хем има скали в далечината като някаква планина, а останалата част, която минава пътя, е може би плато или равнина. Много приятно се пътува тук. Не знам защо, но правя асоциация с определени гледки, които сме виждали в уестърните. Някак си пейзажа не ми прилича съвсем на европейски. Към поредния фиорд. На всяко по-хубаво подобно място има
пикникуващи или просто почиващи хора. Тук е оформено съвсем като почивалище с място за изхвърляне на буклук, покрита беседка и тоалетни в единия край. За лятото има и повече места за сядане. А семейството с кучетата, просто като ни видяха кучетата, толкова се някак си възбудиха да се радват. Явно нямат много неща тук, които да им да са им интересни. Определено им предизвикахме любопитството. Специално дойдох до тоалетната, защото тук може да се види как на един много простичък паркинг какво представлява. Седалка. Ето и тук по същия начин. Тази е по-широко като място. Дори имат отбелязване кога е почиствана. Въобще показвам го, защото това е много характерно за всички обществени тоалетни покрай паркингите, които сме виждали тук. Въобще хората много добре са го измислили, се грижат за нещата и, както се казва, са поне за мен построили комунизма наистина. А накрая, като за десерт, поглед към целия паркинг и въобще уникалната гледка тук.
е слънчево. Всичко изглежда много по-супер. А в далечината за пръв път може да видим и нещо като рибна ферма. Кемпер, на който нещо му се е случило, неясно защо. Попитахме хората с кемпера как се е случило, просто в момента, в който са се опитали да вземат завоя, явно са недогледали и кемпера е увиснал по този начин, е заседнал. Най-вероятно в момента са се обадили на пътна помощ и чакат нещо, което да може да им помогне. Чакат помощ. Дойдоха едни с джипове, дето само огледаха, казаха нещо и си тръгнаха. А огледахме кемпера, тръгваме си от тук, защото нещата не можем с нищо да помогнем и няма смисъл да само да стоим. Говорихме с хората от Тромсоса. Били са 15 дни на почивка в Финландия и околността. И просто тръгвайки тук да вземат маневрата, не им се е получило. Нещо явно завоя не е догледал. Шофьора не е догледал как е точно завоя и в един момент се хлъзнали задните оси, при което така е увиснал. И значи обърнахме по-назад, че тук е тясно. И за да самия при изимането на завоя десните гуми са стъпили на неравност и се е сурнал кемпера. И в момента е заседнал, лежи буквално под вратата, където е смачкано. Останалата част не е увредена отдолу нещо, но трябва внимателно да се извади. Ако тръгнат да го суркат, пораженията ще са доста сериозни. Обадили са се, поне са норвежци, обадили са се тук на местна пътна помощ и сега чакат голяма машина, която да дойде и да ги спаси някак от ситуацията. Участък с доста по-различен пейзаж. Тук е само зелена трева. Неминуемо прави асоциация с едни такива високи скали и пейзажи Ирландия, Англия. Но и в тази част, смисъл тук на Норвегия, не са рядкост. Спряхме на една отбивка да се полюбуваме на красотата на фиорда.
Вече приключи отлива и започва прилив. Ако се пики се в далечина, се виждат едни по-светли петна. Това е прииждащата вода, а съвсем тук под слънцето, където играе водата, може да се види и самото течение, как в дясно нахлува към вътрешността на фиорда и полека-лека за няколко часа ще го изпълни целия. Иначе тук на страхотния паркинг с гледката към него се подредихме и ние. Останалите кемперчета просто си почиват и се любуват на гледката. Пики си и с красивите норвежки местенца минаваме, влизаме в поредно градче, което има много интересен пролив с пристанище над част от фиорда. Никак не е малко градчето. Ето тук може да се види как се клатушка онази лодка и вълните как са те от прииждащата вода на прилива. Отново е Е75. Цената на дизела тук 23 крони. Определено е по-височка, но пък ние си имаме. Ето тук още тази част е съвсем, съвсем незалята. Просто прилива от другата страна не е стигнал до тук. С изненада разглеждам поредно норвежко градче. Особено обръщам внимание на къщичките. Да, има, макар и рядко, ето като тази, която е на два етажа, но повечето са манинки от порядъка на стаичка 2. Доста така сравнено с нас, като че ли от гледна точка на пространство хората са по-скромно настроени, а тук имаше знак освен за кравички и за еленче с другите рога. Виждахме на няколко пъти, вече ги разделям на тип лосове и тип северни елени. Иначе в момента движим посока север към градче, което се казва Вардо, в края на един полуостров, където Жоро си е харесал някакви неща за разглеждане. Да видим с какво ще ни изненада там мястото. Лека по лека навлизаме в район, който почти няма трафик. Не е така туристически, въпреки че мернах две кемперчета преди малко спрели на една отбивка. Иначе погледнах на картата, тук вече сме отвъд 70-я паралел и има така живот във вид на птички. Изненадвам се, че пасат тук-там е свободно пуснати и овце. Не виждаме тук еленчетата, които в другата част доста срещахме по пътя. И това, което ме чуди, как ли е, когато навали сняг, при минусови температури, как точно зали по време на прилив, как всичко замръзва и как е морето.
прекрасен район за разглеждане. А тук даже си пътуват и с караванка, която за момента беше откачена, оставена на паркинга и някъде бяха отишли хората с колата. Може би в момента, понеже е лято и някак си живота кипи тук спрямо, тъй като е кратко лятото и може би всичко изглежда някак си много по-живо, много по-цветно, но независимо от това, усещането за природна красота е уникално. Поредна гледка с местни овчици, които свободно си пасат наоколо поливадите. Като цяло на това място, за пръв път въобще откакто сме в Норвегия и преди сме идвали, забелязвам да се оглеждат овце. Сигурно ги е имало и друг път, но просто не са били така свободно пуснати. А тук са буквално всяко бяло петънце, което го има някъде по ливадите наоколо, е някаква овчица. И те се наслаждават на хубава зелена паша и топло слънце. Кацали караванки. Това е някакъв къмпинг. И тук най-вероятно хората просто са си оставили караваните и когато имат възможност идват на почивка.
поредна разкошна река, над която минаваме. Мястото е Сьомгово, имаше рибари, които ловяха точно на вливалото.